Здравейте, приятели, и добре дошли в новото видео, в което ще ви представя различни видове студенти, като искам да уточня, че видеото е изцяло с хумористична цел и се надявам да няма обидени. Опитах се да вкарам възможно най-много видове, но да не ви бавя повече, ще разберете сами и сега приятно гледане! Здравейте! Извиня, че закъснях. На либералната държава се свързва с ориентирането към индивидуалната свобода. Перспективата на либерализма е отдолу нагоре, от индивида към държавата и съответно към международната система. I got an appetite, let's bake ourselves a treat. What you've been mixing, serve it up the way you please. I love the way you shake, you stir, you hear, you squeeze. Договорите се делят на едностранни, двустранни, многостранни. Тя нищо лично, ама след малко ще е Запада, знаеш. Тя нищо лично, ама след малко ще е Запада, знаеш. Може ли малко по-тихо, защото не чувам доцента от теб? Са консенсуални и реални. Колеги, това беше всичко за днес. Ще се видим след една седмица. Давай да ходим да ядем, защото съм супер гладна и трябва да пия вече едно кафе. Мирена? Тук. Елита? Възпрепятстване няма да може да дойде този път. Мирена? Елита? Няма я. Мирена? Тук. Елита? Няма да дойде днес. А някой виждал ли е изобщо? Втора тема на първа група за изпита е... Извинете, а вие сте? Елита? Какво бе? Имаш една цигара. Ей. Слушай, сега ти кажа нещо, но не си го чува от мен. Значи, вчера Пепа следяла Мишо. Още му се надява. Да. И защото бил с нашия Сашо. Да. И той взеше си чупил ръката Сашо. Да. И сега няма да идва тук 2 месеца. Късметлия човек. Да. То... А слушай, ти кажа по-големия скандал. Ивана. Да. Ивана е спала с Георги. Да. Ама, слушай, днеска се успета, защото аз вчера ги видях в 5 часа, а тя ми каза, че спава с Георги след това. Абсолютно. Да. Абе аз ги виждам, те двамата задържат за ръка, целуват си. Беше някъде 5 часа, казвам ти. Да, и след това спала с той. Ти представяш ли си? Какви хора ме вкърса тук просто? Да, тя малко така си пада. Леле, аз се прави да ти кажа, то нали го знаеш от 5 курс? Да. Да се променила на първи курс. Да. Това бе човек. Не се шегувам. Един ден на приятелка ми каза, той е бил казал, че първи курс.
Ма ще ражда ли там? Къде е да? Мале, добре, че не съм бременна. Направо. Аз съм си сериозна, аз се знаех тук просто. И така, колеги, през октомври 1870 година Русия едностранно денонсира онези клаузи на този мир, които и забранява да държи военен флот в Черно море, което означава, че тя се готви да активизира своята балканска и близкоизточна политика. През май месец 1873 е сключен съюзът на тримата императори – германският, австро-унгарският и руският, който се основава на принципа за запазване на съществуващото статукво. По този начин Австро-Унгария и Русия си разделят сферите на влияние на Балканите. На запад преобладава Австро-Унгария, а на изток – Русия. Утре имаме ден на университета, в който от 7 до 10 вечерта ще чистим коридорите, стаите, ще стържим дъвки, ще чистим тоалетните, ще поправим покрива. Кой иска да се включи? Аз. Колеги, в събота ни трябват хора, че трябва да ремонтираме 4-5 зали и който има желание да заповяда. Мирена? Добре. Някой друг? Не. Добре, свободни сте. Извинете, може само да ви попитам нещо за една минутка? Искам да ви правя само... Не бяхте казали, че трябва да правим този проект по желание, нали? Имат някакви материали или нещо? Разбира се, пратете ми имейлови и ще ви спратя всичко необходимо за вашата подготовка. Много ви благодаря, извинете. Легнете от чака. Искам да ви правя само... Нали бяхте казали, че кучето ви е болно и сестрата на баща ми, тя е ветеринарен лекар. Ако искате, може да се свържете с нея. Благодаря, много мило, наистина, кучето. Ало? Къде си, бе? Нали сме от 9, що няма никой тук? Ей, как така? В понеделник днес какво сме? Сряда! И сега какво имаме? Чак от 3! Еми, ела да спим на кафе, не знам. Говорим за пряката демокрация. Тази демокрация се различава от представителната, защото народът не е непосредствен субект при упражняването на публичната власт. Има 3 теории за институтите на пряката демокрация. Първата теория е в САЩ, като това е изразяването. Хайде, не момичета там да се смеете. Колеги, само да ви съобщя нещо за 2 минути. Първо лекцията, която е от 8 часа утре, няма да бъде от 8, ще бъде от 10. Лектора ми звънна и няма да успее да дойде в 8. Също така, другата сряда идва министър-председателя на Германия, така че който иска да се срещне с него, да си поговорят, може да се видите в зала 272. И също така да ви кажа, че трябва да се избират нови членове на студентския съвет, така че който има желание може да отиде в деканата и да подаде там заявление. Въпросът за членството в Съюза е ключов въпрос, защото все пак Европейския съюз е един непрекъснато развиващ се процес, който се разширява и задълбочава, и разширяването му не е само в областите, в които действа, а и чисто географски. Това беше всичко за днес. Довиждане и хубав ден. Да бе, да хубаво да пушото просто не издържа. Елита? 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 Да. Какво искаш? Лист. Добре. Еми, ето лист. Имам и дъвки. Също, не знам, пиличка, ако някой му трябва. Запалка. Ако някой е гладен, имам вилица. Искаш ли? Добре, ето. Да. Какво друго? Ами, слушалки, ако ви трябва, не знам, тук... Лепенка? Да, имам. Здравейте! Да, приятно ми е. Аз съм Елита, просто един лектор ме къса за 3-ти път и съм с вашия курс вече. Нали знаеш, че за другата седмица имаме първите 250 закона от кодекса? 250 закона? Да, трябва да ги знаем наизуст. Не, ти я препалих. Аз повече няма стъпя. Колеги, Елита къде е? Ами, не съм я виждала много отдавна и мисля, че е трудно.
ако бъде утре е моят ден. Ще спреш това, защото не... Да, я искам да разбера. Да, слаз! Дай ми някаква да правя като... А чакай, това не беше ли част от постановката? Първа злополука на нашия актьорски състав.